Унипос ООД с управители инженер Атанас Димитров, инженер Лъчезар Петров и инженер Христо Димитров. Фирмата е създадена през 1995 година с основна дейност производство на електронна техника, пожароизвестителни системи, централи, автоматични пожароизвестители, други периферни устройства и аксесуари. Номенклатурата обхваща 87 изделия, намиращи пазар в България и чужбина. Днес дружеството извършва дейността си в собствена, модерна европейска сграда с разгърната застроена площ от 5500 квадратни метра. През 2012 година фирмата е повишила производителността на труда 1,5 пъти, като е запазила всички работни места при средна работна заплата 856 лева. Инвестициите, направени през тази година, са в размер на 2 милиона 160 хиляди лева, насочени в няколко направления. Разработка на иновативни продукти, линия за лазерно рязане, автомати с ЦПУ, роботизирана линия за автоматично запояване на печатни платки. Реализираният износ за 2012 година е 3 милиона лева. Данъчен принос – 326 хиляди лева. Усвоени са средства по програми от европейските фондове в размер на 560 хиляди лева, като предстои финализирането на проектите относно роботизиране на асемблинга на масовите изделия, внедряване на автоматична линия за селективна спойка, въвеждане на серийно производство на иновативни експертни пожароизвестителни системи. Носител на приза «Бизнесмен на годината» за 2009 година и грамота за реализиран износ и престиж на международния пазар през 2010 година. Политиката на Унипос ще продължи да бъде насочена към повишаване производителността на труда, намаляване себестойността на продуктите и подобряване качеството им с цел конкурентно способност. Мотото на екипа е «България – износител на готови продукти с вложен интелектуален труд».